Таралежчето Бу тръгва на училище. Терапевтична приказка. Малкият таралеж Бу още от ранно детство мечтаеше да ходи на училище. Много от неговите приятели бяха по-големи от него и затова често му се налагаше да скучае сам, докато ги чакаше да се върнат от училище. В такива моменти той силно желаеше по-бързо да порасне и също да тръгне на училище. Училището му се струваше като вълнуващо приключение. Приятелите му често разказваха весели истории за случките по време на часовете. Таралежчето Бу много обичаше да слуша тези смешни разкази за училище и с нетърпение чакаше деня, когато и той ще вземе раницата и ще се запознае с първата си учителка. Един ден мама таралежка му каза, че утре ще отиде на училище. Бу беше на седмото небе от щастие. На следващата сутрин той взе голям букет за учителката и побърза към училището. Всичко там беше ново и необичайно за него, но Бу изобщо не се страхуваше. Той очакваше интересни приключения и весели истории. Когато обаче влезе в класната стая, видя напълно непознати деца, които спокойно седяха на чиновете си. Това малко го смути, но той все пак чакаше учителката да влезе и веселбата да започне. Колко голяма беше изненадата му, когато вместо смешни истории, учителката започна да обяснява, че в училище трябва да се държат тихо и спокойно. Децата трябва внимателно да слушат задачите, да четат, да пишат и да рисуват. И да тичат и да викат не е позволено. На Бу това никак не му хареса. А когато децата започнаха да преписват задачите от дъската, той съвсем се обърка. На малкото таралежче не му се получаваше добре и то много се страхуваше, че учителката ще му се кара. Освен това, Бу не беше разбрал задачата до край, но се притесняваше да попита някого. След часовете таралежчето се прибра у дома тъжно и оплашено. Училището се оказа съвсем различно от това, което си беше представил. На вечеря той почти не говореше и се легна много рано. Цяла нощ го измъчваха кошмари. Сънуваше, че мама е забравила да го вземе от училище, че в гардеробчето за дрехи се крие чудовище и че е забравил да научи домашните си. На сутринта Бу се събуди със сълзи в очите. Не искам да ходя на училище. Аз съм още много малък, плачеше таралежчето и силно изненада мама. На нея изобщо не й беше ясно, защо толкова бързо се е променило настроението на нейното дете, което само вчера радостно тичаше към училище. Защо, Бу? Попита го тя. Нима не ти е интересно да научаваш нови неща, да се запознаваш с нови приятели? Не, там не е интересно. Страшно е. Моля те, не ме пускай на училище. Искам да се стоя вкъщи, да играя и да чета веселите истории за училище. Когато изрече тези думи, Бу се замисли. Нали точно такива истории бяха любимите му? Той толкова много мечтаеше за училището, а сега се страхуваше от него. От това му стана още по-мъчно и той зарови нос във възглавницата и заплака. Но мъдрата му мама всичко разбра без думи. Нейният таралеж не се страхуваше от училището, а от новия начин на живот. Мило мое дете, нормално е човек да се страхува от нещо ново и непознато. Дори възрастните понякога се чувстват неловко, когато попаднат в нова ситуация. Когато чу това, Бу се поуспокои. Значи няма да ми се карат, ако не всичко ми се получава. Разбира се, че не, каза мама. Всеки може да греши. Затова ходиш на училище, за да се учиш. Не се страхувай да питаш, когато нещо не разбираш. И всичко ще ти се получи. А ако получа лоша оценка, ще спреш ли да ме обичаш? Какви глупости! Ние с татко те обичаме не заради оценките, а просто защото си нашето дете. Освен това, всички деца са добри в различни неща. Някой е добър по математика, друг пише по-добре съчинения. Най-важното в училище не са оценките, а новите знания.
Бу вече отново искаше да отиде на училище, но реши да попита още нещо. А да тичаме и да играем, съвсем ли не може, мамо? Мама се усмихна. Може, разбира се, но само през междучасията. А по време на часовете трябва внимателно да слушаш учителката, за да не изпуснеш нищо интересно. Нали искаш да разбереш защо се сменят сезоните? Искам! Днес таралещето Бу тичаше към училище още по-бързо от вчера. То вече не се страхуваше и разбираше колко е важно човек да говори с родителите си за своите притеснения. А в училище го очакваше нова весела история. И дори не една. Мили деца, ако искате да не пропуснете новите приказки на канала, абонирайте се и натиснете камбанката.